Спри да харчиш пари за реклами, докато не оправиш това. Защото да рекламираш, когато имаш лоша репутация, е като да сложиш парфюм върху буклук. Може за момент да прикриеш миризмата, но истината винаги излиза. Ще привлечеш внимание, но няма да задържиш никого. И преди да търсиш още кликове, попитай се нещо важно. Хората, които ме намират, вярват ли ми? Истината е проста. Отзивите са номер едно причина някой да избере теб пред конкуренцията. Един лош коментар може да ти струва десетки клиенти, а добрата репутация може да увеличи печалбата от рекламите ти с до 300%. Три малки стъпки, които променят всичко. Проверявай отзивите си всяка седмица. Питай всеки доволен клиент да ти остави мнение, отзив. Автоматизирай процеса. Нека системата работи за теб. И запомни, няма смисъл да наливаш пари в реклами, ако хората не ти вярват. Първо изгради доверие, после рекламирай. Преди да похарчиш още 1 лев за реклама, нека оправим репутацията ти. Можем да ти дадем достъп до нашия софтуер, да направим интеграция с твоят Google бизнес профил и ще автоматизираме целият процес. Как се случва това? Последвай ме и ще ти покажа в следващото видео.